Началото на лагера е това. Таната стана. Приближава. Към огнището. Масички, има дървета. Много дърва. Барбекю едно. Второ барбекю. Навече чедърче. Да не вали. Ако вали, да може да си седиш до огънчето. Така, я да видим сега не знам какво има. Тако. Тук животинския кът. Ето ги. Педечета. Къде педечета? Видяте? Къде педечета? Ето го? Лате, пап? Къде е пап? Техните се поднават, като имат храна. Къде не духа вятър, предзатворено, втория покрив. Тъмън извадихме на риба тук, да извадим въдичката. Аите са фърлени. Да, шаран. Така за бял. Да. Лодката завита. Пече слънцето. Това е другата лодка. Да. Завъртаме се. Самивките. Столчето за плаж. Тук е. Се нахраних. Малко пране вътре. Телевизора тук е за вид. Вратата. Тук стои големия гащеризон. Студената вода. Тук да видим някакво през прозореца. Нали има някаква вътре. Си рисуват. Таки сладките, къде си седат и си рисуват. Леглото. Добре. Сега ще излезем да го гледаме. Да, така е лагер. Така. Тук водната ши. Те ни карат. Водниски. Това са англичани там в заведението. Там да.
Там в далечината там отиват. Да. Целият язовир тук. Дължината. Тук ни беше масата. Тони караваната с форселта. Знаем отгоре. Затворена те. Ги няма в момента. През лятото седехме на топлината. Лятото бяха продуктите. Месечката беше във вода. Цялата. До половината. Преди беше тук караваната. До това дърво. И така насам. До тук. Това ни беше тук, ни беше предишната мивка. От дърветата, с сплетените клони. Беше входа към язовира. До тук беше водата, по-нагоре и външния язовир. Сега имаме тук. Наобратно по това. Тук Жани направи една хубава градинка. Доста домати има, но са зелени. Някои станаха, но можаха да станат всичките. Има и червени там. Ето да обърнем. Ето ги червените, къде? Имаме червени дома. Да. Пък и краставици има доста. Повечето са такива голями. Ставаха. Ето. Не закачаме си. Голяма краставица. Колко високи. Охо, ето. По-високи са от мен, значи 2 метра някъде са. И едно малко червено има тук. Опа! Иначе ще са станали. Те са все голями иначе. Да. Тази страна дали имаме краставици? Има, разбира се. Ето и тук отгоре още. Има и малки още. Ето ги малки. Ето още малки има. Още една голяма мая тук. Гърне. Ето. Къде? Колко е голямо. Да. Има още много краставици и много чушки. Станаха вече такива. Чушки. И перки, сладки. Това е пресен лук и пресен чесън. Ето. Чесън. Сега до градината. На то ни преместихме, банята ни беше на там. В бидона. Тук ни седи топлата вода. Ето помпата. 3 спомпва. Тук. Това е банята.
банята, ето. Има едно копче, се натиска. Хоп, и водата тръгва. Сега не сме включили, има долен душ. Е включен за подвижен душ. И отгоре душ за къпане. С бърза връзка, топла вода по всяко време. Така. До хращето. Там отиваме. Това са слънчеви соларни лампи, така да се каже. Първиме. На Пепи караваната. Пепино. Едно мафиоз. Тук идва в Спаркоджани едно куче. Да, това е форсата и отпред по шатрата. Тук е само навес е свален. Не сме позатворили. А тук е на Живко палачицата и тя цяло лято стои. С две соларни лампички. Издържа на всякакви бури и ветрове и дъждове. Тук, където е освободено местото, беше на Пейо караваната. Те да рече Вуйчо. Но си тръгнаха предната седмица. А тук стоеше също и на Стефан караваната. Значи само две каравани липсват от лагера. И до тази върба и тази върба свършва лагера. Язовира доста е спаднал. Иначе нивото беше до края на пясък. Така. Личи си, че скоро е спаднал. Водата спада всеки ден. Изглед от другата страна на нашия лагер. С градинката, банята, масата под върбите. Така имаме една тоалетна, където е тук горе. Те да наречена мъжка. И още една до нея. Да. Две тоалети. Та е изпълнение на коце. А това е. Така. Както се вижда, 17 септември, деня на София, тревата ни е още зелена в лагера. Тук имаме една къщичка на Симон. Тук стоят неговите играчки и занимания. Футболни топки. Всичко вътре. И сега в последно време и агрегата се помещава. Вътре. Да. А тук отзад помощно помещение, което ни е склад. Ето в склада. Какво виждаме? Касетка с домат и една, втора. Долната е празна. Горната е малко. Фураж с животните. Имаме чувалче с картофи, тиквички, диня, зеленце. Тук стои пресен мъгданоси копър. И така, оцет. Става малко неща, чушки има тук в пликовете, ябълки, розенце, в кашона има лук, чесън, такива работи. Така, затворено помещение. Така,
дигнато. Лед. И така затворено да не блести слънцето от тази страна. Тази врата е страничната. Ето е. На форсата. Втори навес отгоре сме сложили. Форсата перденца. Покрив. Целият таван се отваря. Странични прозорци с комарници, с отдушници. И това. Пак се връщаме. И чакаме първенството. Довиждане за сега.